Кешът, за който споменахме при VP Core Download, работи и за VP Core Update. В момента това, което съм направил е нарочно си даунгрейднах версията до WordPress 6.2. Това можем да проверим, като напишем VP Core Version и получаваме версията, която в момента имаме инсталирана. И сега, като напиша VP Core Update, VP CLI проверява, че последната версия е 6.3.1, използва кеширания файл, който вече имаме и само го разархивира. Така, ако имате да правите апдейт на локална инстанция на WordPress, е много по-бързо и по-лесно да я направите през VP CLI, отколкото през администраторския панел. Защото през админ панела, когато кликнете Update, WordPress Core винаги ще изтегли този архив. Той не очаква, че може вече да сте го инсталирали, щом работи с стара версия и тя не е кеширана никъде. Затова с VP CLI, когато напишете апдейт, той проверява дали някъде на компютъра си вече сте апгрейдвали до тази версия на WordPress и ако е така, използвате кеша. Да не говорим, че по този начин няма опасност апдейт процеса да забие някъде по средата, дали заради сервер тайм-аут, дали заради нещо друго, което оставя сайта ви в едно странно положение, където е започнал апдейт, но той не е бил завършен, минава в един maintenance мод, който после трябва ръчно да изчиствате и само създава проблеми. Когато напишете VP Core Update, командата се изпълнява от PHP, но не минава през Apache или Nginx или какъвто друг сървър използвате, така че ограниченията на сървъра за памет или за execution time не важат и скрипта може да се изпълни без да има какво да го възпре.